Film osvetljenom progresi roka. Naši pajci zbudili čas pod horizont. Podaje słazit z metejem, stępujecie w pajski pan. Jeden čas progresi roka. Jeden promoc. Ce emisja новини. Говорителят на германското правителство Штефан Корнелиус определи срещата между американския президент Доналд Тръмп и украинския президент Володимир Зеленски като конструктивна. Това стана след като украинският лидер проведе телефонен разговор с европейски лидери, сред които и германският канцлер Фридрих Мерц, предаде ДП. Германското правителство обяви, че европейските лидери са обещали подкрепа за Украйна с цел Русия да бъде тласната към сериозни преговори. Мерките в тази насока включвали засилване на санкциите и използването на замразени руски държавни активи. Володимир Зеленски има пълната подкрепа на Германия и на нашите европейски приятели по пътя към мира, каза Мерц, като отбеляза, че лидерите са се координирали след срещата на Зеленски и Тръмп и че внимателно ще следят какво ще става за напред. В разговора на Зеленски с европейските лидери са взели участие също генералният секретар на НАТО